Ръката развързваме. Не,
Давате едно малко, постоянно да не е такива. Доброто е, че си и на двата страна. Един на черно които е на последните на море. Спартан си на черно море, че бъдето за екранито и това е на черно море. Чакай!
На моя път няма да съм сигурен, че не го там. Вече ли? Браво, бе! Дай, браво! Дай, Майя! Дай! Подай! Подай! Не се мочи сам да ми го! Ама като не се забравят, няма се пътва. Само той сам се изморя по тази. Да. Как се пита из деска? Как се пита? Искаш ли помощ нещо? Аз не си ти от там стигна. Аше, отиди му иска отпред. Иска я отпред. Браво. Нищо. Браво! Браво! Е, това е със сега, как мислиш по него? Супер! Ефектът не я държи. Саше, кой е твоето тук? Бялата буза. Бялата без номера? Без номера. Нямаме екипа. Браво! Влизай! Браво, нищо! Супер! Само му захмах. Влез вътре! А, така, е там. Деца, които не са в тази възрастова граница, в която е въпросният турнир. 2005-2006. Което означава, че не мога деца поне 2004 година. Това е бъде като обещава ефорто за треньорите и да не допускате на следващите мачове в рамките на този турнир.
да участват деца по-големи от тази останалите, защото ще продължат свободно поведение. Айде, давай, Алекс! Давай! Браво! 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 Бра